Всеки ден сме изправени пред много избори. Взимаме важни решения. Мислим за бъдещето си. Обичаме хората около нас. Огледайте се. Животът не е ли толкова прекрасен, колкото ние сме си отворили очите, за да го видим? Животът не е ли толкова изпълнен с радост, която тече от кранчето, което ние контролираме? Животът не е ли само един миг, едно пътешествие на срещи и избогувания? И във всеки един миг да намираме красотата във всичко. Първият ден, в който опитаме наркотици, е последният ден, в който сме имали шанса да намерим тази красота. Първият ден, в който опитаме наркотици, е последният ден, в който сме имали шанса да изживеем това пътешествие с цялата му пълнота. Първият ден, в който опитаме наркотици, е последният ден, в който сме си затворили очите за всичко хубаво около нас и за тези, които ни обичат. Първият ден, в който взимаме това решение, се превръща в последния ден на нашето развитие. Върни се, за да стигнеш.